Сега снимам с телефона, но ще продължа може да снимаме. Въпреки че лошо качеството, но няма да ви харесва. И да. Така, и сега сме сметли да снима много хора. С мен да бъде. Сега ще ми покажа за какво се добих. Взех си 1 лео крема. Всъщност защо доста ми напукани устните, мисля, че ще ми помогне. Това е с олио от арганово масло, 100% биологал. То си взех едно такова. И да, няма да ми хареса и да ми изпреш някаква работа. И да, вижте отделото ми. Да. И си взех ето това на DAF, което е Doreen Soft. Не знам точно какво е. 48 часа пише, че е без алкохол. 40 мл, нещо много странно е. Мирише хубаво, но е розово, не съм го ползвала и се надявам да ми хареса. И да съм доволна от него. Има съм саса. Да, видим от палата. Какво? Малко работа да си. Всъщност не видях дали му вкарвам томати. Къде ще се взема? Какво? Мая Малко ябълки. Помнито. Не бяхме. едно такова си взех. Нека много ще обичам ви и чао. Ще се видим утре в следващия влог.